Специален поздрав за Алиха и неговата прекрасна съпруга Валентина. Ако си добре, всеки гледа да те мачка. Ако си лош, всеки те мрази. Ако си преуспял, още се опитват да те съборят, не може да се угоди. Завистта няма спирка. Лицемерието е на вас, душмани долни, не може да се угоди на завистници, на шматки, на боклуци. Кой каквото ми пожелава, да му се връща. Джойно, не забравяйте оригинала. Преди за това ще ви мачкам, за да ме уважавате. Защото колкото се правиш на добър, толкова гледат да те мачкат. За това аз ще те мачкам, поне да ме уважават. Действието ми по принцип не е хубаво да си лош, но хората това искат и явно го предизвикват от тяхната долна омраза, зависти, лицемерие, шунен, ромален, сукапенавато ме ге спирим. Кая омраза на баи завистник е народоске, защото колкото повече завиждаш, толкова назад ту ме жен, душманя долни опри. Кая ти ли го тумари тай, почним те ден андо народос, защото место те си ту мен, а мала си ту мен врагора и то